Втори ден. Не спират коментарите, след като служебното правителство обяви курс към затягане на коланите. С въвеждането на нов данък, променянето на ставката на ДДС и вдигане на акцизите. Вицепрезидентът Илияна Йотова обаче беше категорична. Държавата не е пред фалит. И призова политиците да използват внимателно думите си. Мия Димитрова ще ни каже сега повече. Мия, добър ден, слушаме те. Добър ден. След вчерашната извънредна пресконференция на финансовия министър Росица Велкова, на която бяха представени намеренията за бюджета за 2023 година, промени в данъчните закони, както и беше направено така една прогноза, че ако тези предложения не бъдат приети, е възможно страната да изпита финансови затруднения. Днес вицепрезидента Илияна Йотова беше категорична, че България не е изправена пред фалит и че не е необходимо да се тегли нов заем от Международния валутен фонд. Все пак Йотова изрази надежда, че бюджетът, който се подготви от служебното правителство, ще бъде прият от 49-то Народно събрание. Темата коментира и външният министър Николай Милков, който заяви, че в неговото ведомство вече затягат коланите. На този етап са готови да съкратят разходите си с около 8%, а указанията на финансовото министерство са те да бъдат съкратени във всички министерства с около 10%. Ето и още. България не е пред фалит, няма нужда в момента да се вземе нов заем от Международния валутен фонд, нито да се променя споразумението, както и да се тегли нов дълг. Вчерашните реакции на политиците не са нормални, но са обясними в една предизборна обстановка. Имаше и по-силни думи от това, че служебният кабинет иска, например, да ограби парите на хората. Подобни, как да кажа, квалификации не правят чест никому на нито един политик, още повече, когато са изречени от бивш финансов министър, който е бил в основата на всичките тези проекти. Това, което планираме като съкращения по пера, са за поддръжка на български имоти в чужбина, а също така и някои обществени поръчки тук в България. Планираме също така съкращение на командировъчните, имам предвид краткосрочни командировъчни. Аз нямам информация никъде да се предвиждат съкращения по отношение било на персонал, било на намаляване на заплата.